Здравейте хора, аз съм Дамстар One и това е първият епизод Minecraft Take It поредица. Така, ще кръстим Take It Classic. И не знам много за Take It, но пак че има нещо. И ще ги правя по 5-6, най-много 7 минути, да не станат големи клиповете. Така. Айде, къде не спална? В джунгла. Разбира се, ако не в... О, там има вулкан. Ако не спални в зима, ще не спални в джунгла. Така ако не спални в нормален байом, то Майнкрафт ще я забухне. Плана... там... на остров близо Балкана, дето има двете дървета да живеят. Горе в ляво. Ляво почертава. Добре. И така. Събера малко. Къде сме? 90. Прекрасно. Интересен левел. Направо прекрасен. Вече са минали 2 минутки. Така, аре дърво, събирай са. Нататък ще помидяра, защото ще имам похваята ми, ще се събира много по-бързо дървото. Така, направим крафтинг тейбъл. Това е базалт. Да, и някой ни звънна и затвори. Не се включвам скайп и няма за малко повече. Ще видим малко базалт. Той ще съм долу красен. Не мога да правим нищо с него. Може, ама. И тази ще си го после. Търся. Аз съм гледам, че не заключа на овца. Стои не може да прави никакви печки, нито инструменти, нито нищо. Само е тези накраса може. Той па се мадразни и ще го убия. Аз какво го убия явно. Просто и ще се направя по-добра. И как се хвърлих на дървото, не го промявам. О, ябълка! Съм ябълката за племене е важен. Сега мога да кажете змии за племене не е важен. Колко е аз? Тъй. Там сме. Тук ми сега да преживея, пак ако не знам. Добре. Моля ви коментирайте, абонирайте се за мен, ако ви харесвам как правя клиповете, нали? Ако са ви интересни клиповете, не мога да накарам на сила. И ако може, дайте идеи. Най-вече сега за къща, защото нямам си на идея каква къща ще направя. Може да ми кажете. Чакайте. Там.
Добре, мисля, че малко ще приключвам клипа. Да, ето и... О! Ако не се скопа малко кост. Cobblestone. Да. Това. Сложим крафтинга ето тук. Не исках да помая сега. След малко. Тук бе. Добре. Добре, това купа. Ще слушам епизода. Той беше тук някаква разходка из мапа. Нали. Сега. Ясно. Да, останало въгледане. В другия епизод ще го вземем. Да погледнем само картица, нормален байон, няма. Да. Добре, забие. Точно кога ще свършим епизода. Да, така е. Добре. Аз мисля да свършвам епизода. Благодаря, че ме гледате и чао! Абонирайте се и чао!